Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки от DESTOP.BG. А сега, приятно клиране! Айде, кой рисува първи? А прекрасно начало, монстър, зарази хората. Така, да. Чакайте. Добре, добро начало. Това си, представете си, че това е пясък. Така, това ще е вода. И тук ще направим един шезлонг. Някой си лежи. Тук има някакво силно слънце. Много силно. Това ми прича на Икеа, брат! Жълто синьо! Между другото, наистина. Гори, защото е заспал. Много гори. Добре. А! Седих се! Yes, yes! Монстър ще те убия, брат! Брат, ще да напиша друго, като видях това бялото. Yes, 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 yes! Хе-хе-хе-хе-хе! Изпремарих те! Ей, монстър ме фори с 5 точки, гад мръсна със охрана, как? Чуй, бе. Yes! Не, бе! Брат, аз и монстъра се надпреварваме буквално! Брат, се позволяваше ми да направя 18 плюс нещо. Давай! Как не е ракета, бе? Стой! А, какво е това? Чакай, защо в мозъка си го направил, брат? Ако мога да попитам. Не гледайте точно рисунката каква е. Какво да гледаме, брат? Ти нормален ли си? Мислете нелогично. Ще се сетите. Аре, бе, сетите се. Какво е едното, какво е другото? Дядо Коледа, дами и господа. Оле, мале, това е най-нелогичното нещо, ever. О, боже, монстъре! Това е най-нелогичното нещо, ever. Това няма нещо общо! Има? Какво? Първото, какво е второто, какво е? Близо си, крушка е, крушка е, да. О, боже мой! Ето защо си ги направил делно! Брат? Сега ще направим една коледна украса за по дядо Коледа. Така, тук имаме подаръци. Ето така. Оп. Чакайте да, чакайте къде бързате. Нали знаете, че няма да познаете? Какво се таковате? Просто оставете ме да си направя подаръците, иначе няма да получите подаръци вие. Амаха. Така. Така. Опа. Този ще бъде жълт, този пък ще бъде син и тука нека бъде с зеленко. Сега, нека направим елхичката. Кой не обича елхички, а? А, всички. Така. Опа, опа. Не съм много добър в правенето на елхи, извинете ме. Оп. Опа. Така, идеално. Направо чудна стана тази елха. Една звезда слизи отгоре. Чакай сега. Да, след това мяза на някакво най-тъжното дърво, което съм виждал. Е, че длъжно ли, трябва ли да е щастливо? На Коледа е все пак. Чай сега, как се правиш звезда, брат ми? Ето така. Нека запълним, това е жълта и сега ще наредим малко украса по нея. Така, какво? Някой вече позна. Боже, видя. Синички. Такива малко окрасчици да сложа, а чакайте. Изсъхни. Какво? Защо аз да изсъхна? Оп, ето така, насам, украсяваме. Защото да ти кажа, не знаех, че се казва дори по този начин, защото ние не му викаме така поне в моето семейство. Човек, това е кумски нос. Е, чудесно бе стана. Какво се оплаквате? Отвратително е. Че? Само аз и по-елката да закачам коледни топки. А какво закачаш? Камбанки... Куршуми! Да, от хора, които съм разстрелял като тебе, примерно. Окей, okay, сега ще рисуваме монстъра. Трябва да са много красиви, малко по вежите. Това ме най-важно. Това е монстър в католическа версия. Какво?! Папа! Монстър за папа. Това не е боболечка, Васе. Това е маса. Васе, стига спамехте я, какво да нарисува? Какво?
Това е хлебарка! Не е хлебарка. А, да, сетих се. Аз между другото очаквах да направи нещо странно, да не е лего, като се оказа, че е лего и се... Направи му очите, бе, човек! Хора, да знаете, Васил и мами не е хлебарка. Напротив! Може би е въз нещо си. Вазелин! Вазелин! Яба! Подобно на земя е. Са тя гашки, бе. Е друг въпрос. И всеки човек има такъв свой. Кръговрат? Не, че е трубък. Не знаеш. Хе-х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 е! Как подсказа мазно! Изтъхни! Как се наричаш това нещо? Аз съм го напиша, аз съм... Небе! Даже го написа, бе! Той го написа! Ооо, това ми скефи! Е така черничко. О, не мала. Ау! Монстъре, знаеш кога се сетат? Се някога. Буя, дизай го, бе! Чакай! Познато ми е. Не, не ти е познато! Имам чувство, че ми е познато. Ето, са познато ли ти? Това те го познаха, гледай колко прави. И как, кой го контролира? Кой го контролира? Кой го контролира? Мъжи! Защо го направи така? Не, защото Васил го позна преди да направи пожарникарчето до камиончето. Нисан? Да, Нисан е монстър. Това няма го познаем никога, аз ви казвам. Какво е това? Чакай, какво? Какви сте нещата? Стълби? Отказвам се, няма смисъл, аз не мога познаете, но вие не ви разбирам вашия стил. Чакайте! Е, даже го написах правилно. Чакайте поне да го направя, да вие не ми давате възможност да се изява. Дразните ме. Но след това знаеш, че ако не е скейтборд, скейтбордист или скачане... Е как ни каскара това? Обаче много ме радва как се получи, а какво ще кажете? Какъв цвят искате да му направя шапката? Розова. Розова. О, мале! Аз си извършил две. Знаете ли какво ще му направи иклан, защото е пич? Ето така, иклана му даже ще има злато по него. Какъв е то пенсионер с розова шапка, бе? И знаете ли какво даже ще му направи ръце, защото е голям? Добре, направи го едно към едно, човек, какво искате повече? Скейтборд? Помислете малко. Улична дума. Исъхни. Shadow Fox! Да се виж чата. Пропи Shadow Fox да познае. Имах и други думи, които щяхте да познаете, обаче много лесно. Окей. Значи, ще започнем преди вие да го познаете, защото... Ако направя директно това, ще позната. Така, е това е грозна малка главичка. Лича на бълг до някъде, ама не. Не, лисица, брат. Честно. Лисица. Да. Та да не дърна по късна пункта простенца. Майко, защо, защо, защо? Ох, умри! Как го обърка? Брат, не ми даре да го копирам! Това е куче. Добре, какво от това? Във двора. Това е куче. Какво е ето това на тук? Как сега с него? Заболя ли ви? Аз не искам да игра повече. Чакай, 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 Коцо, остави ги да се мъчат. Това е най-трудното нещо. Чакай, какво? Дайте лайк, дайте лайк! Монстър отговорът е там, попълно нарисувал. Браво, монстър е, кебиш ме. Пак е земята. Пак ли земя, пак ли свят? Не,
Тук имаме един континент. А. И кой е този континент? Аз няма да игра. Това е Алекс. А, много съм хубав. Ей, гей, фако няма да остай имам. Е, аз направо извън земля. Какво трябва с това? Летяш в мръсне? Никой не разбира какво иска да... Психопат! Я съм някакъв диктатор, брат, си едно гледам над планетата Земя отгоре. Брат, за второто око за хломе! Това е ухо! Робо на джедай, брат. Трябва да направим даже кафява. Не, роза... Браво! Просто тъкниш черно върху него! Какво е това? Кое? Дупка. Какво? Аз се гръмна. Хора, убийте го. Това прилича на Скара. Знам. Хайде, дай ми господа време за последната рисунка след Алекс, разбира се. Така! Брат, това мяза много добре изглеждаше, докато не му я прави горнато. Какво е това око? Направи чучури и дръжка за чайника. Гъба. Ма съм готов вече с това, което трябва си. Едно от нещата си всички, които виждаме тук. Да. Оооо! Че то толкова е чаровно! Кво е това? Направи му огромен нос, ще се сети. Направи му огромен нос. Знаеш какво? Я му пусти един. Пусни му един език. Пусни му един език, а така. И като змия стана, брат. Така, това е монстъра в бъдеще. Да, че пулза, разбирам. Ще му направим хубава коса, брат. Не се скафява. Добре, сиваше си. Чакай, заспал те направих колкото си заспал. Така, това е той. Това е жена му, чай са. Не го диме! А! Окей! Това не мога да кажа. Това е жена му. Случайно фукса не е честно. Жена му е леко подута. Деде. Деде. Аз съм му стъпли само. Честита ми победа! Уу! Добре! Направо ги пръснахме днес. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!